Кога ќе дозволите македонците во Бугарија да отворат ваков клуб и да го поканите Ковачевски на тој настан? Кои са тези македонци в България? Мислите, Кажете, нема? дайте ми пример. Аз много отдавна се занимавам с тази тема, почти 10 години в Европейския парламент. Никой до сега от ваша страна не е поискал такова нещо. Аз познавам много колеги от вашата страна. Значи нема македонци. Македонци во Бугарија, значи. Кажете, колеги. Кога ќе дозволите македонците во Бугарија да отворат ваков клуб и Ковачевски да го поканите? Както вие знаете, ние бяхме в прес-клуба в София с Димитър Ковачевски и заедно също там точно беше ремонтиран. Отидохме и уважихме точно медийния клуб. Така че колкото повече имаме такива съвместни дейности, колкото повече от двете страни има така връзка и хората се чувстват заедно като една общност, като с едни общи действия, толкова по-добре за дългосрочните ни отношения, защото политиците идват и си заминават, но тези отношения остават. Така че тук е този тип центрове, както този тук в Битола, така и този в София за медийния център, това са основополагащи институции, които дават възможността за добросъседство. Има ли опасност страната